telestar.bg. Останете с нас, следва супер предложение. Вече имаме над 30 000 доволни клиенти на Dermaspray Intensive. А вие все още се чудите? Сега е времето да действате. Dermaspray Intensive е тук за вас заедно с супер предложение, което не трябва да подминавате с лека ръка. Останете с нас, за да разберете повече. Страдате от екзема, псориазис, дерматит или обрив? Кожата ви е много суха и не знаете какво да правите? Чувствате сърбежи, което влияе на начина ви на живот? Опитали сте много методи, но никой не ви е донесъл резултатите, които очаквате. Какво ще кажете, ако за всички тези проблеми съществува много просто решение? Лесно за употреба, 100% натурално и изключително ефективно. Метод, чрез който имате възможността бързо да облегчите симптоми или последици от екзема, псориазис, дерматит, обрив или суха кожа и сърбеж. Представяме ви Dermaspray Intensive, произведен в Великобритания. Продукт направен от 100% натурални съставки, които не съдържат стероиди или други химикали, не оставят следи и не правят кожата ви лепкава. Ако искате да водите нормален живот и да подобрите вида на кожата си или да се отървете от зле изглеждащата кожа, останете с нас, за да ви покажем ефективността на Dermaspray Intensive. Dermaspray Intensive е един от най-продаваните продукти. Той е 100% натурален и е създаден специално за хора, склонни към екзема, псориазис, дерматит, сърбеж по кожата или суха кожа. Може да се използва от всеки на възраст над 12 месеца. Dermaspray Intensive е направен по уникална, чиста и естествена формула, съдържаща витамини, минерали и масла, без стероиди, парабени, алкохол или други синтетични химикали. Dermaspray Intensive използва съставки като морски зърнастец, която е богата на омега-3, 6, 7, 9 и това спомага естествения заздравяващ процес на кожата. Използвано е и ин масло. Той има мощно антибактериално, антигъбично и антихистаминно действие. Друга важна съставка е маслото от сандалово дърво, с доказано и признато противовъзпалително действие. Dermaspray Intensive съдържа и много други ефективни натурални съставки, които помагат за подобряване външния вид на кожата. Всички те изпълняват активна роля и са изключително важни. Това са само няколко примера за невероятни резултати, които могат да се постигнат с този продукт. Сигурен съм, че вие също ще бъдете възхитени от ефективността на един от най-добрите продукти – Dermaspray Intensive. Dermaspray Intensive е под формата на уникален течен спрей, разработен за бързо справяне с симптомите на екзема, псориазис, дерматит, обрив, суха кожа или сърбеж. Формулата на течния спрей е по-ефективна, защото успява да проникне по-дълбоко в кожата от крема. Така питателните съставки на Dermaspray се абсорбират ефективно в кожата. Прилагайте го най-малко 2-3 пъти директно върху засегнатата област, за да могат питателните съставки да проникнат дълбоко в кожните клетки. Dermaspray Intensive може да се използва дори върху кожата на главата, практически навсякъде, от главата до петите, като се нанася всеки ден. Няма ограничение за употребата му, защото е базиран изцяло на 100% натурални съставки. И най-важното, Dermaspray Intensive не оставя мазни следи след употребата и чувството, че кожата ви лепка навсякъде. Ако имате зачервена или възпалена кожа, Dermaspray Intensive бързо ще се погрижи за нея. По време на цикъла на обновяване на кожните клетки, който трае около 4 седмици, вие постепенно, от ден на ден, ще забелязвате подобрението на външния си вид. Някои клиенти казват, че са постигнали напредък дори още през първата седмица. Но запомнете, ако проблемът ви е по-сериозен или ако преди това сте използвали други продукти, съдържащи стероиди, видимите резултати ще се появят по-късно. При подобни случаи е препоръчително Dermaspray Intensive да се използва интензивно поне 2 пъти на ден. По този начин ще се увеличи възможността за подобряване на състоянието на кожата. Тя ще бъде подсилена и заздравена. Целта на Dermaspray е да ви помогне да се справите с кожните проблеми по лесен, ефективен и практичен начин. Време е да направите нещо. Време е да поръчате Dermaspray Intensive на невероятната цена от 29,90 лв. Комплектът включва 50 мл Dermaspray Intensive спрей, достатъчен за 400 нанасения. Но почакайте, не сме приключили. Благодарение на нашето специално телевизионно предложение, вие ще получите напълно безплатно и крем Zeoderm 100 мл подарък. Употребата на Zeoderm засилва действието на Dermaspray и вие получавате още по-добри и бързи резултати. Чухте правилно. Обадете се сега и заедно с вашия Dermaspray Intensive ще получите крем Zeoderm подарък. Подарък на стойност 19,90 лв., който вие получавате напълно безплатно. Целта на Dermaspray е да ви помогне да се справите с кожните проблеми по лесен, ефективен и практичен начин. Поръчайте сега вашия Dermaspray Intensive 50 мл на невероятната цена от 29,90 лв. Благодарение на нашето специално телевизионно предложение, вие ще го получите в комплект с крем Zeoderm 100 мл подарък. Употребата на Zeoderm засилва действието на Dermaspray и вие получавате още по-добри и бързи резултати. Това е вашият шанс да подобрите състоянието на кожата си
си да я направите по-красива, като намалите симптомите и следите от екзема, псориазис, дерматит, обрив, суха кожа и сърбеж. Обадете се и поръчайте сега. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт www.telestar.bg. Възползвайте се от това изключително предложение на Telestar Direct Marketing.